world is precious, so I think that we should care. I've been around the world, but still and every day. My name is beautiful, but dying day by day. Вонеща вода. Пробвах водата, ни вони. Така добре. Имаме още толкова до Елена. 40 км долу. Дай му! Мачкай, мачкай машина. Пуснаха ми топа. А, така. Има през гъбе. Водница е. 4 км чиста джунгла някъде, да я знам. Ще ги видим после колко са. Това е много вече. Кончета! Воу! Гледай каква красота, брат. Манякщина. О! Що се спря, бе? Кажи здрасти. Ата. Баса. Само път и по средата. Днеска не съм снимал почти нищо, защото началото на деня беше как да ти кажа, беше подлай. Поне 20 км подлай. Айде, виждаме последното, полетното. Там бяхме, ей там от тия бариери, да ги спускахме. Тя смина, опа! Тя смина село, даже му забавих името на село, но има готина търпичка, готина панапичка. Опа! Здрасти! Снимта, бе! Усмихна се!
Белчета. Мощни белчета. Там де тук по камерата на бера. Нищо. Има още много. Не се отдържа. Забутана бадачка. Пъти навсякъде. И тук. Ама има много буква. Много гъста. Още бродим из гората. Мисля, че в момента сме на около 1000 метра височина над морска. Грубо, плюс-минус. Да седим една точка 1100 метра и после една надолнище. Яко надолнище. И да държа да изпля до тогава. Защото и се пуска на надолнище, докато ме вали. Ма кот такос. Айде яс. Стигнахме и колегите. Там отпреди с лампите отпреди. Айде до тях. Газ. Сляхме поеда. Обаче мамка вижда да се жени. Това красота! Гледай как се изпаля това. Натъкнахме на сватба или на панер, не съм сигурен. Тъй да, готино е. Казвам защо съм зумнат. Алей. Хубаво дано са ми били добре забити. Вече е третия ден и нали, ще започваме, ще тръгваме на път. Само, че имаше един проблем. Проблемът беше, че бяхме от Джеравда и трябваше до Бургас, което са 130 км, може би повече. Идеята е там, че много от хората се прибраха късно предходния ден от предишната група. Затова аз и още няколко момчета, мисля, че още 5 човека бяхме, общо 6. Аз и още 5 момчета казахме, че ще тръгнем на идея по-раничко, за да може да стигнем на време, защото това е много път. Това
най-големия ден от прехода като цяло. И тръгнахме преди всички останали. Някъде към 9 и нещо бяхме тръгнали. Затова тук ще има далеч по-малко хора. Но все пак. Газ към Бургас. Да. Вероятно красата е, брат. Най-надолу. И пак на път, този път спускаме Сунгурларе, към Сунгурларе. Най-накрая се стопих. Времето, ох, че вятър! Колко приятно! Брутална е жегата и вятър е добре дошъл. Напред! Науката е слънце. И гумата също. Така е, след Сунгурларе, 80 км грубо, май, там някъде даже няма 80 май. И сме на морето! Човек! Не мога! Не, това е най-хубавата почивка, дето съм много малко. Беше яко катере, ама сега яко слизане. Не знам дали съм виждал Сунгурларе там. Окей, спирам, защото не съм прибия, защото е яко надолу. Додете, ще кажа, додете види това е, додете види окото, ама нещо не така свърши. И много чисто много неща. И пътя прав, и правен, и хубав, и прекрасен. Газ напреде. 80 км към Бургас. Едното село, Горово. Няма горе тук много, ама сега Горово. Нищо, ще му направим до 10-20 години, ако се засява дървеца. Дай Боже! Оказва се, че гората е след Горово. Нищо. Пак му не има горичка, сянка. Не сме стигнали правилното море, ама гледай какво море слънчогледи, мали! О! Тук е едно море от жито! Айде, продължаваме към истинското море. Може, като не знам колко изрисува, не знам колко се вижда на снимката, на камерата. Айде напред към Карнобат. По черния път. Знам дали записах дали влизаме в Карнобат, ама ей сега излизаме от Карнобат. Кончи! Или той е крава май, най-крава пред нас. Здрасти! Папи! Чаканче ме. Излизаме от Карнобат. В момента минаваме пред едно от най-невероятните чудеса, едно от 7-те чудеса на България, което не мога да повярвам, че го построихме
О, магистрала Тракия. А там Бургас. Сега ще видим по-кадърно през нея. Ох, че тук. София? Ей, Бургас. Още дъбки. Ние продължаваме нататък по черните пътища и карнобатските. Не знам дали се вижда, би трябвало се вижда. Карнобатските роздове и карнобатските слънчогледи. Напред! Пътя продължава. Не знам защо само спускания да снимам. Може би, защото са най-готини, матури. Валите са житото. Готови. Още жито, още нещо. Аз ви само добро джема. Ей, какво става тук? Мари! Шутевалата поздрава на община Бургас за кадърните пътища. Може би това звучи като за някакви хора, които аз нямам си идея. Аз с моите впечатления от сега нямате много бей пътища. Даня Христова, моля те, учи се! Кръвното смисъл по-просто е даване кадър, хубаво е. Ама ей тъде насякъде. Муцка! И наследника на Даня Христова. Си на тебе църчи мандата. Не наблюдаме в политиката. Кръста! Айде напред към следващото село, което е и там. Току-що влезем в него. Ето ни на. Стигаме в село Детелина. Сигурно тук правят известните ядки, но надали. Красиво е. И моите хобби за община Бургас свършват тук. Значи самата магистралата е хубава. Ама като тръгнем по селски си пътища, тук пак е окей, ама. Дупки, глупости. Нищо, прогрес. Здрасти, кучо! Айде надолу. Вземем село Крушево и църкви Дъчани водят към морето. Опа! Лека продължаваме към поредното село. Това или е Трояново, или е това преди Трояново, което не помня името. Сега ще разберем. Парагатите са веят. Бяло, зелено, червено. Сега ще чим с тях. Хубаво знае. Не, това е Спарухово. Това е селото преди Трояново. Айде, след Спарухово Трояново, после какво беше нататък? 30 км на крос до Бургас. Вече мирише на сол. Малко. Куча! Оп! На вас да ви приснало да виждате гора за слънчогледи. Обаче на мен не ми призна, ги гледам и ги снимам. Мамка, че са красиви. Отиваме там в този сел. Трояново трябва да е. Айде! Морски полъх! Снимам само на надолнищата. Малко берче. Не като ние, дето бяха преживена. Тя ще ги снимам повече, ама. Нищо. Сега след малко съм надолу. Живаш Бургас. Ние двете села искаме на Бургас. Листя, лечута и точно това, което си мисля. Да, по-лежа да храна.
там в далечината вече има и начинки на първите бургаски панелки. Айде! Това ни е предпоследното село преди Бургас. Казва се Равнец. Минаваме Равнец, минаваме следващото село и най-накрая се цопнем в голямата. Хайде напред! Стигнахме последното село за деня. Братово! Хайде! Минаваме Братово и после влизаме в най-добрия град за живеене в България според статистика от някоя си година. Бургазни много се гордеят. Май в момента много ги обиждат тия хора. Нищо лично. Това са интересни. Комини бургаски. Ей ги бе! Морето още трябва! Ама табелата я има! Табелата я има! Бургас! Бургас! Хайде! Най-накрая на Веролия човек е била на община Бургас. След като мина целият този адвенчър с авиарите, всеки си беше по неговия си път един вид и аз имах едно местенце, което си бях резервирал за през нощта в Бургас. Оказа се, че аз докато стигнах до въпросното място, те бяха дали резервацията на някой друг и аз трябваше да си търся къде да спя. И това беше някъде към 10 часа, 10 нещо, което беше много фън, много готино. Така де, евентуално успях да намеря къде да спя. Оставихме байка, всичко то кежица и отидохме на следващия ден. Принципно, аз докато карах, въобще за вече трябва да снимам. Защото велолеята от Бургас до Сарафово е невероятно великолепна. В момента съм на Сарафово, мисля, че трябва да го запинах. Минаваме нататък посока по море, полза на хората вече така. Аз така, може би на обзор. Да видим. Още строят тук. Нека строят, нека има къде да правим туристите. Така е. Аз бях там. Ей тия какво. Тук. Айде, посока по море. Продължаваме.
Окей. Стигнахме Месемврята. Хубава е, поочупена, има мелница е там. Хубава мелница. Е там един дядо вика с мегафон. Е там застроения ми зелен смачак, вече кой ме е сега. Толкова са. Извега е тая от брати Тяна. Май век ще ходя смачак. Ай натам. Опи. Добре. Сега сме на Слънчака и ми отне грубо 20-30 минути да си намеря някъде къде да седна и взема една кирлева нектарина. Това град, то не е град, това не знам какво е, курорт. Да кажем курорт, калички. Капан за пияни руснаци и англичани. Тъй да. Не караме политиката пак. Тая дупка има 5, ще намерих две пейки. Сигурно има и още, не знам, няма обикалям повече града. Сядам, ям тая нектарина и поемам по прохода за село Бяла и после отбор. И толкова за нас. Сега сме на 50 км нагоре-долу направим. Нещо от това. Та излизам от Слънчака, нали? И поемам там висока обзор. Обаче аз си го казах подсъзнателно. Става дума за проход. Проход черче детелни, нагоре, той черче екстра сила, той черче трябва да ям нещо, да пия нещо, аз съм запасен за това проход. Колкото и да ми се вече да се нещо. Но все пак, не е малко. И вече имаше един ледъл, точно до началото на прохода. Отидох там, запасих с литър и половина вода, която изпих половината на входа на самия супермаркет, защото нямаше фонтанчета даже в Слънчака, да се пие. Но нямаше да се пълни това. И така ли, съм се подготвих за катеренето, така, мощно. И изведнъж получавам най-лошото нещо. Аз направо ще го покана долу в си. That sign can't stop me because I can't read. Привет отново. Не съм правил клипчета на обзорския по преход. Преход-обзор май се води. Тъйде. Защото пъти беше отвратителен. Също така е забранен за велосипедисти, но аз го направих, защото нямах друг път към обзор. Тъй, че живот е здраве. Също така всяка се гледам лицето, мали имам нужда от смъчък. Тъй де, иронията е, че тък му слязох от прохода и първото село е село Баня. А навънка, не знам колко се вижда, навънка завалях. В момента се къпя в село Баня, поне намерих едно убежище така в селото. Еволата на кмета на село Баня. Абсолютна машина, абсолютна алфа. Чакам да спрят, ама и да почина малко. Беше сигурно най-ниския проход на Стара планина в България, не знам. Но си беше катерене. Поне 400 метра беше, 450.
upside down, inside, inside, inside out. Inside, inside, inside out. Inside, inside, inside out. Inside, inside, out, out. Inside, inside, inside out. Inside, inside, upside down. Inside, inside, inside out. Inside, inside, out, out. Inside, inside, inside out. Inside, upside down. Беше готино, беше хубаво. Там за мен е цяла кутийка тук в БДЖ-то. Много хубаво. Много добре преспива това БДЖ. Да. До година пак може би. Ще видим.